Хора, това е част 11, епизод 2. Какво става? Човек си ръката. Майко, идва бързо до лекаря. Трябва просто да се качваш тук. Така, за да мога да дишаш. И така. Сял с теб. Трябва да такова. О, не иска, трябва да прави така мъженка, бе. Абе, стига се говори, бе. Така, хората. Провери, същото на ръка е. Добре. Така. Това се изчисти. И пи малко ежик. Ако искате да не изчупя на ръката, трябва да си дадете вашата ръка, да откъснем нейната или ще трябва да чакате 2 години. Трябва да чакаме 2 години, аз не мога просто така да си откъсна ръката. Те само падна, спада се и падна, какво да направя въпроса. И не знам, ако искате аз да си откъсна ръката. Да, вие се откъснете или аз. Не бе, твоята е циганска. Не, няма да го направя само заради едно тъпо нещо. Това не е тъпо. И е не смешно. Не ги откажеш. Ще правя сама. Така, сега трябва да генерираме. Тук. Чакай чапчета ми. Скоро няма да се поправи. Искам да я видя само сърчицето добре ли е. Добре е. Ще го сложим отново тук. Готово. Чакай малко. Защо пак е така, бе? Какво трябва да направя? Чакай. Така. Шик. Не. Чакай, ще се оправиш. Това трябва да виси тук. Не знам къде е, просто ще умре. Или по-скоро не, аз не искам да умирам. Така ще премираме. Не, спри, това е вярно. Добре, чакай, че се помислих, че умира, брат. Мира. Тук пише, че няма ребра. О, магът. Той слуша такива ребра. Не знам как няма ребра, да съм ги махала, ама. Чик. Слагай да ребра. Готово. Добре. Ей, добре ли си? Да, добре съм. Всъщност, дай да се... Аз да гравирах малко и ръчичката пак ти е здрава. Не много. Трябва да си поспиш още малко. Добре. Добре, ще чакаме така. Я ще поспа. Така е, хайде ставай. Добре. Но ти може да вървиш споко. Добре. Да видим. Кукала ти щупе. Еви.
така явно. О, явно ти щупе. Щупе го ти е. О, какво е? Ела? Ръката ти е щупена. Верно ли бе, брат? Не, брат. Не мога да повярвам, че това се случи. Какво искаш да направя? Се случи се. Една година по-късно. Това са бремене. Ой, коремче ма боле. Трябва да ги видя. Колко остава, брат? Нищо. Ти бременна ли си, бе? Майко, абе ти. И какво? Ко чакаш от мен? Ко чакаш и да пръдна ли, не? Бе, брат, ти верно ли, бе? Да, според теб, ко? Майко, че са жени. Ти женила ли са, бе? Не, бе, брат. Кой искаш да направя? Бе, гръстър. Аз трябва да... като буштур. Аз ще седя тук и ще чакам да родиш. Аз трябва да спа, брат. За духата. Фички. Боли. Бебе, трябва да се ме изкара. Повикай господин Лайнаров. Душенър. Господин Лайнаров. Трябва да изкарам бебето. Ой, вижте какво бебенце имате. Ще го сложим тук. Само едно бебенце имате. Я ти повече. Ай, бегам тук. Вече имам бебе. Уи. Айде, ела. Добре. Но трябва да сложим дрехите от тези. Да. Добре, ръката не би се оправила още. О, дрехата ми е тук, що? Я се знам. Кое да... Може ли ти да загрижиш за него? О, що аз бе, това твоето бебе, ти си го роди. Ама що ме, брат? Носи брат за живота, аз не съм искала бебе. Аз не искам бебе. Ще ми реве цял нощ. Ти откъде знаеш? Защо така за бебетата? Майка ми не изчезва и баща ми е тук, брат. Баща ми не изчезва! Така. Така не, че има къде да спи. Станало вече. Трябва вече да легнем да спим. Да. Айде. 3 години по-късно. Мамо! Бе, какво искаш, момиче? Какво? Гладна съм. И какво искаш да направя, че си гладна? Ай, бе, тук. Стига си ревал, бе, стига, бе. Бебе Руш, сега ще те заключа ей тук на топлото, ей, че ще ми ревеш. Мама, така е много тъпо, моля те, махни ме. Няма. Ай, заключвам. Чук. Ай, повече никога няма да излезеш. Осрамката. Това не спира да реве. Не спира да реве това бебе, честно казвам, не спира.
Ела тук и са да ти изкарам трупчето. Аз знаех, че бебите ще се научат, бе. Ела тук веднага, бе. Мищонка, че ми ревеш, аз не мога да спа от тебе. Бе, мръсно, аз даже не трябва да те рода. Изчезвай тук, мамо, обещавам, че няма повече да викам. Добре, като обещаваш, идвай тук. Че вече ме ядосваш. Лагай се, спи на тъпото челегло вече. Само искам просто. Чак да ела тук. Аз трябва да се крия. Трябва да се изкрия. Къде да се скрия? Тук пред блока. Тук. Къде си? Къде си? Може да взема от тук клещите. Да я размазам. Къде си? Ето къде си ти? Мамо, спи! Не, как ти искаш много? Спри да ми мовкаш. Лягай да спиш, защото ако още един път ми се обадиш, направо ще ти изкъртя физиономията. Айде, да спиш. Брат, що измъчваш детето, бе? То ти е дете поне. Ми как, що да не го измъчвам? То дете. Разбира се. Брат, ти си Ванеса, знай го, трябва да си много мила към децата. Майко, аз съм много тъпа, ма, чакай. Майко, аз си мисля, като стана голяма, повече да не съм такава като майка ми, която ми се кара всеки ден. В тока-бока, мислиш го това. Което винаги ме е била, така. И аз сега трябва да съм мила. Споко, аз съм мила, като става. Чакай. Райо! Ай, няма нищо. През тук, ако ти искаш, мой да ми шепкаш. Ела тук, чакай. Тук имам парфюм. Вижте, майко, мирише ли хубаво, ма? Да, мирише хубаво. Може ли да се гримирам? Да, може. Ай, вече съм красавица. Ай, лягай да спиш, че е много късно още. Добре. Станало ден. Мама. Къде? Мамо. Къде ни е кучето? Мамо, имаме кучето тук. Майко, аз го търсих 100 дена. Много пък къде? Да не оставай, да се преобличаш, гордосун. Чакай, аз слагам някакви други дрехи. Аз пък искам тая. Аз съм красавица, бе. Аз искам някакво като твоето. Чакай. Брат, като имам като твоята дреха, мачката. Мамо, не ми сложиш някаква хубава дрешка. Да, значи. Че верно носи грозна. Ела да го оправим. Чакай, не говори така на детето, мамо. Че ми така. Хора ни влезхме. Влязохме тук. Къде и той не бе? Да я. Сега ще смениш грозничката костичка. Беше много грозна, бе. Я искам да видя тази пътки.
Как ще... Майка, каква горедичка си. Направо ти ям дръпчето. Коя птичка е дръпък. Ама ти даже с всеко си тебе си много голема. Майко не мога да гледа. Така те искам. Но още по-грозно. Що реве и е усмихната? Не знам много коя е усмихната. Майко, ма тя що беше усмихната, бе? Нищо. Най-големият бък, който ми се е случило на тази шапка. Така. Мамо, тук ще има розови пари. Не я знам, ма. Какви са тия пари, мамо, ще умра? Ням. Що ми ядеш парите, ма, гордост? Нищо. Взимам си парички от тук, искам да си купа нещо. Ма, аз ще взема парите, ма. Двете смете майки. Защо имам две майки? Що така, що не мой? Защото двете сме приятелки с майка ти, брат. Аз не съм ти брат. Бюски чек ли искаш, ма? Бюски чек. Беготка. Така. Там има играчка за нея. Ела тук ма тайна. Над ти тъпата играчка. Тая грозна играчка, мамо, ти съм купила най-грозната играчка. И всяка от часа ми сега ще ми кажеш грозна играчка. Така, хора, на едно косъмче беше да ми свърши тока. Така че не мислете за друго. Така. Няма никъде да хода. Знаеш, не. Няма да хода. Ела. Много ма дразни, когато парите летят. В кавички. Не в кавички. След къде такова не знаете. Историята малко по-тъпо започва, защото аз наистина много мразя. Нали, децата в тока бука. Така че много... Моля, защо бе, брат? Стига, бе. Така. Но... няма да имам бебе, знаеш ли какво, не? Брат, не искам. Дай ми го кученцето, аз си имам кученце, не е такова срано. Хора, само да не се объркате. Чакай, кой беше? Това съм аз, това е Таня. Към Бошко, Рошко. Брат, идвай, ма. Ама, ние трябва да танцуваме, да тренираме. Ми да, кодата. 3 часа, 5000 часа по-късно. Готово. Майко, кучето не е срал, бе. Майко, това куче е ял, ма не е ял. Готово. И войната се хвърлят в Пенефа. И какви война изящи. Дай кучето да му... Това да е хубаво също. Не само ние. Това е мъжко. Така че да кучето такова не е... С мъжко такова. Така, право на кучето.
Също малко парфюм не ме интересува, че е мъжко. Айде. Така. Кучето самие. Трябва да му падне козината, така че ще малко натъпо. Ето като е. Айде то. Видим. Нищо. Чакай би кучето е там. На мен. Бе, тук. Така, ние сме тук. Хайде бе, по-бързо се отвърна. Така, трябва да обядваме на масата. Но аз ще направя храничка. Че ли спил? Майко, тук няма нищо, само букуци. Те ще се изпечат и тук. Не, тук ми е тук. Водата може да се изпери, да вика. Изпари, не изпари, изпери. Да, ето виждате ли как се е махнало? Водата се е махнала и няма повече за пиене. Така че... накрая вече кой имам да за пиене, бе? Торчи... Къде е? What? Майко... Чакай малко, бе. Така храничка ще има, айде. От мин да мине. Ще имам и такава и ще имам по чашка, не по такова. Ще е такова. Пицън. Пичонко. Сапонира. Таня да се радва, че имам много неща. Ако го гледа това видеоклип. Трябва малко, трябва да се махнете от тук, защото верно се ядосвам когато. Така, пика си тук. Браво, закуската е много хубава. Айде изчезваме. Добре. Опа, ако се обърка. Ако искаш да отидем да си купим нещо. Добре. Ще сложа и това. Трябва. Ма заболя главата. Така, отишли сме на... Не знам къде. Отишли сме на някакъв ресторант. Не знам. Чакай бе, аз какво правя, бе? Да, плеша. Не съм плешива. Не виждаш ли, че му боли главата, бе? Как да виждам, ма? Бе, грудняк. Бе, ги от тук. Ще махна всички ти хора, които съществуват тук и ще си... само ето трябва да остане. Така. Ние ще обяваме и тук. Много и аз имам ето. Брат, спалко имам и за тебе и тук. Моя заскъм. Да, ще напълня спалко. Уау! Вау! Что каза? Вау! Ом-ням-ням! Окей. Аз ще го споделя с Таня. Това е за мен. Това са 2000, брат.
Не знам какво, и аз не знам какво значи хинта. Камо да се... Що вече не може да се реже, бе? Че какво? Ай, не съм гладна вече, ама нема ти пота, брат. Ма трябва, бе, брат. Добре, бип. Ай, плачих ти. Така да учили, тук съм да ги скани. Пиу. Ду. Та рокля не ми хареса. Кой ще се вземе? Ой, брат. Моля да правиш една хубава рокличка. Не мога според теб. Мога ли? Ма ти си толкова такова, бе. Си бръшила едната. Ще те прибия, брат. Ми по-скоро аз. Бухаха. А това не трябва ли е тук за уста, брат? Не трябва. Хора да знаете, тук има много хубаво яки. Това го има. Това се струва, ама съм направили. Така че да не струва. Ето го якито. Само тук няма нищо, си купувам. Уя, очилата не видя. Но стъпи. Така да отишли на едно тъпо парти. Да го ме прибих съм. Значи аз мога да танцувам. Да сме парите. Така. Яс! Айде да танцувам, защото ти... Гледай, че тая плешива и са прави на джунджу. Да, виж колко е красиво. Дали, бе? О, вече много красиво. Няма се занимавам. Така ли, бе? Да видим. Всъщност, не. Брат, аз искам да се облика с ти. Обличай са по-бързо. Я искам да видя тази добра цяло просто. Много съм грозна така, какво да направя? Аз ще стая, че стая. О, добре, вече съм красива маска от тая, която си. Бегат от тук, бе. Ние може. Така! Давайте. Тут вали, бе. Оф. До тебе. Местото. Брат, трябва да се така. Така. Брат. Чакай, искаме да ми запа. Добре, ще мине времето, тече няма.
станал вечер. Така. Я искам да видя това. Така ще намеря начин да запухна. Така. Да спрем. Така. Минал съм от Джули Бен. Значи, сега ние трябва да танцуваме и знаете, че ние сме най-големите красавици. Така че внимайте какво правите. Дайте. Аз най-древно луна, аз ще си посвиря малко тука. Хайде, аз пък ще си посвиря тук. И аз трябва. Само за момичета е позволено. Бегайте от тук. Добре. Като само за момичета. И аз трябва да се облеча. Аз съм за облегчение. Давайте! То приятели спря. Знаете. Дайте ни дрехите. Тук са. Ми си дрехат там. Милана. Моника. Добре бе. Тук са взимай грозните пари. Абе, ей, ще съжаляваш, че участвам при нас. Да, много тъпо, нали? Да. Я пък да ви. Абе, ти разправя да не се подиграш, бе. Ти разправя да не се подиграш. Дръж той. И сега ще да направя по-грозно. Защо ме заключи тук? За да те направя по-грозно, че вече ми е дошло. Така може да си по-грозно, не? Ще изката момче! Вау! Сега тук ще си тиш завинаги. Чули ме, така кога няма да измъкнеш. Не знам как се мисли. Виж, ако искаш така да се направи. Вау, така ми харесва този път. Харесва ли ти? Вау, така харесва ли ти? Да, така, щом като ни ядосваш. Така, моля. Такова. Какво правите тука? На вас нещо позволено ли ви е? Нещо да съм ви дала? Не, просто сме бесни. Така. Вероятно, тук няма никой. Айде, ако искаш да лагаме. О, да. Айде. Потръдайте да спи. Тук вали дъжд. Е много голяма палатка.
Аз съм до туалет. Чакайте. Той къде би? Чакам се, че е туалет. Добре. Къде ще е там? Абе. Айде. Станал ден. Добре, приятно време е тук. Да. Чакай, аз него да виждам. Чакай, аз трябва да пия. Така. Брат, стига си яла беше, не свърши храната. Заради мен ми не е заради теб. Заради никой е. Дай аз да се гремирам, бе, брат. Кой ти? 3 пъти по едното. 3 пъти по едното? По кое, бе, брат? Чакай малко, ще го взема. Хора, тук имаме нещо да направим някаква мисия. Добре, ще я направим. Чакай, ме забравим! Добре, че мога да я спомня поне. Аз съм тук. Тук имаме много ли, бе? Да, имаме. Добре, това 3 пъти. 1, 2, 3. Обиди. 2, 3. Добре, той е най-накрая 2 пъти. 2. И 3 пъти той е 1, 2, 3. Готово. И какво? Сега. Не. Айде! Какво стана, бе? Какво е това? 2 пъти и 3 пъти. Айде, стики gente! Йоу! Чакай, аз компания. 2 пъти. Добре не става. Добре. Видях, че ти стана. Ето е щитко. Нещо забъгва. Стой, има грудничка. Така. В нищо. Не си поне друго. Те нови помогнаха. Хайде, добре, хора. Смятам тук да приключа видеото, защото е поне 40 минути. Това е много дълго. Така че, чао, хора!